Добър ден, уважаеми зрители! Добре дошли отново в нашия канал Local Rides. Аз съм Велко. Там отзад е Никола. Този път е в колата, защото малко ще видите защо. И Стоян, който е нашия нов колега, който ще се грижи за социалните мрежи, са зад мене, но това няма никакво значение, защото днес имаме ето този красавец. Естествено, тук трябва да благодаря изключително много на V1 Dental Clinic Пловдив, благодарение на които имаме прекрасната възможност да разполагаме днес в този прекрасен пролетен ден с този невероятен S580 Maybach, двуцветен S580 Maybach, държа да подчертая. Като направо почвам с цифрите. 51 835. Какво ще кажете според вас, че е това? Примерно ново джипче, градско джипче. Примерно втора употреба по-хубава S-класа. Не. Това е цената, която бъдещият собственик на такъв Maybach е принуден да плати, ако иска неговата кола да изглежда така двуцветна, с, в нашия случай, долната част един невероятно красив червен, тъмно червен, винено червен металик рубелит, а отгоре е с още по-красивото Kalahari Gold или Kalahari златен металик. 4330. Това е цената, която трябва да платите, за да имате сгъваемите масички, които ще ви покажа малко по-късно. 7690 лева. Това е цената, която трябва да платите, за да имате двете сребърни чаши за шампанско, които също ще видите след малко. И 16 830 лева. Това е цената, която трябва да платите, за да имате кожения бежов таван. Мога да продължавам още дълго време, предполагам ще ви оттекча или може и някой да се депресира, затова се връщам на общия дизайн на колата. Очевидно изглежда на S-Class W223. Да, естествено е, но пък има и много неща, които са си абсолютно типични за Maybach. Например, те супер, ама супер яки, мен много ме кефат джанти, 20 солови джанти, които са с този класически за Mercedes, така става едра спица, или поне аз така и викам. Имаме естествено и Digital Light фаровете, които в нашото ревю на S580 W223, което може да видите ето тук, ако случайно не сте го гледали, съм ви казвал, че прожектират много яко на пътя, естествено не заслепяват на срещу движение и чрез много сложна технология от пиксели ви прожектират разни фигурки и помощни средства директно на пътя върху платното за движение. Имаме една абсолютно уникална, специфична, само единствено за Maybach предна решетка, където тук е загинала една пеперуда трагично, но такова е пролете, знаете, всичко цъфти и се размножава. Задължителният надпис Maybach, емблемата на Mercedes, която си е на нейното си място, но тук имаме, за разлика от S-клас, тази много яка хромирана лайсна, която супер много отваря целия капак, даже самия капак, за да я виждате отвътре, постоянно е леко надигнат. И така, хубавото е, че онази камера, която ви показах при S580, тук вече е сложена по малко по-нормален, така да го кажа, начин, защото при нормалната S-класа беше изпляскана в защитата на дистроника по някакъв много странен начин, който аз лично не мога да си го обясня. Естествено, като всеки един Maybach, тук имаме супер много хром, супер много блестящи неща. Все пак имайте предвид, че когато караш Maybach, всички трябва да знаят, че караш Maybach, защото ти си на върха на сладоледа, така да се каже. Общия дизайн си е абсолютно типичния на W223, като тук има една малка разлика, че задницата на Maybach е малко по-издължена и тавана е малко по-висок, което означава, че тази врата, в която по принцип трябва да се качва шефа или в повече случаи собственика на колата, е много по-голяма, почти квадратна и тези мои любими дръжки, когато ги отвориме, виждаме как дори отворена, тя е наистина внушителна.
Якото е, че този автомобил е снабден с автоматичното затваряне на тази задна врата, като това става просто като докосна ето това. И тя се затваря абсолютно сама. Отвътре също има едно копче, което малко по-късно ще ви покажа. Задължителната емблема за Maybach зад задното стъкло. И назад отиваме, където ни посреща естествено задницата на S580 с малко по-различни накрайници на ауспусите, с една вътре лайсничка. Това малко или много ги отличава. Като цяло много малко хора, ако не виждат надписите Maybach, ще направят разлика между Maybach и S580. Да се върна аз по същество. Отваряйки тази страхотно голяма врата, първото нещо, което ме посреща е ето това. 53 000 лева и тук е отсякано по един много странен начин. Да, разбирам, че е изключително трудно да направиш това и това да са боя и да са по такъв перфектен начин свързани. Извинявам се, има много насекоми, както казах. Но несериозно е според мен лично. Това е моето лично мнение, не ангажирам никого с това. Когато отвориш врата и колата ти изглежда, нали, отвън е с червено, пък вътре с златно, малко се получава като ефтино боядисано такси. Това, което ни, както казах, огромната врата, на нея ни посреща два огромни тон колони, като тази дори се върти и изкачат. Това означава, че автомобил е снабден с Burmeister, премиум Burmeister 4D системата, която е изключително яка, просто звука е кристален. Няма повече да се офлянквам, качвам се отзад директно и това, което ме посреща на огромно място. Вижте, аз дори като си дигна краката не мога да стигна до... Аз не съм критерий за височина, но все пак има много място. А когато натисна ето това копче, сега ще изчакам само, защото отнема малко време. Тази предна седалка ще отиде напред и тук някой си е забрал 2 лева. Извинявам се за което. Тази седалка сега отива напред. Моята в момента се спуска назад. Ето я. И ми дига краката по един много готин начин. И просто аз наистина не мога да си представя нещо, някаква по-удобна кола от тази, освен някакъв нейн аналог на Rolls-Royce или на Bentley или нещо от този калибър. Връщането става по обратния ред на всички тези движения, като натиснете това копче. Докато тези всички неща се събират и се сглобяват, аз ще ви покажа тези наистина красиви сребърни чаши, които по някаква причина струват почти 8000 лева. Хубавото на тези чаши е, че си имат тези специални поставки, в които могат да стоят без да се разливат. А тук имаме хладилник, в който можем да държиме това, което трябва да има тяхното съдържание, именно шампанското. А ако не искате да ви стърчат тук, имате ето тази поставка, където те си лягат по един много готин и безопасен за тях начин, защото, както казах, те са изключително скъпи. За 2 чаши това според мен са безобразно много пари, но какво от това, като няма пари да си ги купа, все пак въпросът е да богатите да има кеф. Хубавото е, че заедно с този таблет, който по някаква причина е много бавен, може би защото е Samsung, имаме и тези два, които ни помагат с Touch Sensitive копчета да си избираме някакви неща. В този подлакник са и тези въпросни масички, за които ви споменах. Те излизат по този начин. Малко е сложна процедурата. И застават буквално пред вас, за да ви помогнат да си сложите, примерно, лаптоп или нещо да пишете или така нататък. Да, не са много, нали, паянтови са естествено, но все пак могат да свършат някаква работа, особено за някой бизнесмен, който наистина има някаква нужда от тях. Прибирам си ги на местата им, защото и те са безобразно скъпи. Така, имаме и естествено място за безжично зареждане на мобилен телефон. Общо взето, букса е на най-високо възможно ниво. От тук, както казах, не знам какво по-добре може да е. Може би някоя лимитирана версия на Rolls-Royce или нещо такова. Тази колона, много яко оформена си е част от
4D системата и този съшит кожен таван, както казах, който е една умопомрачително висока сума. Общо взето това е да стоиш на задната седалка на Майбах. Между другото имаме и бежични слушалки отзад, те както виждате тук могат да се вържат Bluetooth. Общо взето всичките възможни неща, които всеки един по-богат и по-заможен човек, който естествено може да си позволи този автомобил, може да има като прищявки, като желание. Естествено, Мерцедес никога не биха си позволили на името Майбах да по някакъв начин да го намесят в автомобил, който не ви предоставя това, което вие очаквате от един Майбах. Аз сега отивам отпред, където с магията на монтажа ще бъдат Никола и на моето място Стоян, защото ще покараме автомобила, за да ви опиша поне горе-долу каква е разликата с S580 и S580 Майбах. Между другото, ако се чуете какъв беше този звук, това е, тук има една подавачка на колан, която когато затворя вратата, тя ми подава колана, който между другото е и така наречения Belt Bag, който в самия той представлява една въздушна възглавница. Така че връщам се аз отпред, за да може да ви покажа какво да я караш. Правя една така бърза хубава обиколка, за да може да се насладите на екстериорния дизайн, на тази уникална комбинация от два цвята, която мен лично адски много ме кефи. Сядам вътре. С магията на монтажа, его Никола, ако случайно сте се затъжили, Стоян е там зад мен. Какво ни посреща на шофьорското място, не че някой го интересува, но все пак е уникален за Майбах волан, който отстрани е с черен пианолак, както са всички декорации в колата. По средата е с черен пианолак, кожата е много яка, яката работа. Скоростни лоши е същия. Разликата с обикновената S-класа е, че самата анимация на този 3D за мен, вие не знам дали си предполагам, не може да го видите, но има една дълбочина тук между оборотомера и километража и това и вътре е много яко измислено, но трябва известно време човек да свикне с него, защото даже честно казваме първите пъти малко ме боляха очите даже от това. За щастие с това тук мога да го спрем веднага и сега си е абсолютно нормално. Така както казах, това е с малко по-различна анимация, но както при нормалната S-класа можем да си сменим на същия какъвто е на S-клас. Мен не ме кефи, защото сега в Майбах да карам с такава не важи. Инфотеймент системата е 1:1 с на S-клас. Може би тук само иконките на самите колички са малко по-различни. Ето тук, примерно, това си е един Майбах, нали, не е обикновена S-класа. По някаква причина, сега видях, сетих, че имаме спортен режим, което е окей. Щом казваш, мен лично спортен режим в Майбах не ми трябва. Слагането на скорост си е типичното за Мерцедес отдясно на волана и се включваме в това движение. Първото нещо, което прави естествено моментално впечатление, че тази кола е огромна, над 5 метра е дълга, но за щастие е снабдена с завиването на задната ос, като в нашия случай то е до 10 градуса, което е, повярвайте ми, супер много и помага колата да завива, т.е. да маневрира и да е много по-стабилна, неимоверно много, ако го нямаш, в сравнение с това, ако го нямаш, защото, както казах, това е една много дълга кола, освен това е и тежка кола и е широка кола и наистина според мен това завиване на задните гуми до 10 градуса е напълно задължително за един Майбах. При S-клас може и 4,5 градусовото завиване, там няма кой знае каква голяма разлика. Естествено, колкото повече, толкова по-добре. Но при Майбах това според мен е абсолютно задължително. В нашия случай ние не сме, този автомобил не е снабден с E-Active Body Control окачването, което струва около 7-8 хиляди евро, но пък в същото време си е снабден с Airmatic окачването, което по някакъв начин е направено още по-добро като возия в сравнение с
нормална S-клас. Просто няма как да спра да я сравнявам с нормална S-клас, защото в крайна сметка това си е една W223 S-клас с много по-яки екстри и повече място отзад. Двигателя си е същия, 507 конски сили, V8 битурбо, но другия вариант, по-високия вариант, който може да изберете за W223 Maybach, това е V12 битурбо 6 литровия двигател, който има 612 конски сили, но аз наистина не мога да повярвам на кого са му нужни, т.е. не мога да си представя на кой ще му трябва 600 коня да се вози в Maybach. Аз, откакто съм се качил да я карам тази кола, последното нещо, което ми идва на акъла е да дам газ. Даже често казано, ето сега между другото идва един легнал полицай, като говорих за окачване. Аз почти не разбрах. Това е защото окачването си има снабдена с една камера, която по някакъв много як начин следи за неравности, големи бабуни и така нататък и подготвя окачването така, че когато ние минаме през него до някаква скорост, то да поеме тази неравност и аз почти, ето сега, не знам, просто минавам през легналия полицай без абсолютно никакво поклащане нагоре-надолу. Установих, че ако мина с една идея малко по-висока скорост, примерно 60-65 км в час, наистина вече усещаш легналия полицай, така че явно тази система си има някакви нейни си лимити. Така, както казах, не е снабдена с E-Active Body Control, искаше ми се да бъде, за да ви покажа как онази система е така направена, че знае всяка една денивелация на всеки един завой, естествено базирайки се на картата, на GPS навигация и така нататък, и всеки път, когато вие приближавате завой, окачването се настройва, за да поеме този завой спрямо скоростта, с която се движите, и общото тегло на автомобила си реж дали сам човек в него или още трима. Общо взето много умна работа е това окачване и затова не случайно струва към 8000 евро. Ние го нямаме, но аз по никакъв начин не мога да фана разликата. Казвам го, защото съм карал Maybach с онова окачване и честно ви кажа, не мисля, че има кой знае какъв смисъл да го слагате, ако сте решили да си поръчвате чисто нов Maybach и се колебаете дали трябва да изберете тази екстра или не. Според мен за тази сума можете да си сложите по-интересни неща в Maybach, защото набор от опции, чакай, че ще блъскам кученце, защото наборът от опции е много голям, въпреки че в Maybach е естествено флагмана, това е топа, това е просто няма поне при Мерцедес. И логичното е, че винаги всеки един Maybach трябва да ви предоставя най. Да, ама в годините, в които живеем, вече не е точно така, защото, например, дори Digital Light фаровете за Maybach са екстра. Много неща са екстра, дори и тази музика за Maybach е екстра. По принцип излиза с обикновения Burmeister, който не е зле, но не е и този. Но пък този струва около 7000 и нещо евро. Така че ако се колебаете дали да си сложите E-Active Body Control, окачването или този Burmeister, аз лично, за мен лично няма дилема, но ако вие имате такава, препоръчвам ви, вземете си музиката. Спирачките, колата е малко по-тежка от обикновената S-класа, но пък по никакъв начин те не фейдват, нямат никакво умекване на педала. Не, че аз съм карал бързо, не, че някой ще кара бързо Maybach, но все пак, ако решите да карате на автобана или някъде, където все пак е разрешено да карате бързо, перформанса си го има, над 500 конски сили, не са хич за подценяване. Всеки път, когато тръгна, дам кикдаун, има си предостатъчно ускорение, което ме навява на мисълта, че вие, ако не искате просто да имате V12, според мен вие няма да имате никога нужда от този V12 двигател, освен ако искате да карате на автобана в Германия с 300+, като не съм много сигурен дали изобщо може да дигне 300, дори с 612 конски сили. Връщам се на този автомобил и ще завърша, че за мен личното ми мнение,
а и мисля, че Никола и Стоян го споделят, е, че това не е точно онзи Майбах, който аз и те помниме от преди 15 на години, а именно Майбах 57 и Майбах 62. Ако си ги спомняте, ето Никола сега тук ще сложи една снимка набързо на Майбах 62, да си спомните какво беше тогава Майбах. Абсолютно ексклузивна кола с, мисля, че под 2% използвани взаимствани части от съществуващи модели на Мерцедес. Докато тук това е просто една S-класа с най-яките възможни екстри, които може да сложите. Естествено, има и ексклузивни само за Майбах, но цялостното усещане. Просто на мен лично някъде Майбаха ми се губи все още. Не знам. Дори двуцветния, дори всяките джанти, дори тая много яка лайсна хромирана, дори и това, че ми пише ето тук Майбах, все още го търся този Майбах. Наистина, може би аз съм много претенциозен, защото съм имал щастието да се вози и да карам на Майбах 62 от 2004 година, който беше наистина потресаващо и яка кола. Той е просто ексклузивен. Той е Майбах е просто не просто като това е S-класа на стероиди, а е нещо повече дори. Както казвам, това е моето лично мнение. Може би много хора да ме хейтнат за това. Ще ги разбера до някъде, защото аз по никакъв начин не казвам, че тази кола е лоша и по никакъв начин не искам да звучи сякаш това е някаква кола, дето едва ли не заслужава хейт. Просто за мен лично това не е Майбах. Това е просто една много яка напомпана S-класа с много яки кожи, с много яка музика, която между другото тази музика можете да си я поръчате и в обикновената S-класа. Ако харесате това, което правим, моля дайте ни едно лайкче. Ако искате, може и да се абонирате за нашия канал, ще ви бъдем изключително признателни за това. И ако евентуално имате някой интересен автомобил, който бихте желали да ни предоставите за един ден, за да го заснемем и да му направим ревю, моля пишете ни на нашия мейл адрес, който е долу в описанието. И ще напомня, че това ревю, този автомобил се случи благодарение на V1 Dental Aesthetic Clinic Пловдив, които бяха изключително любезни да ни го предоставят за днешния ден, за да може да ви направим това ревю. Благодарим на тях, благодарим и на вас. Това е от нас. Чао!